нужната хигиена, защото го дължим на пациентите си. Безопасните болници са чисти. Споделете мнението си за вашата болница на hygieplus.org. Това е Българското национално радио. След 7 часа се очаква да се нормализира водоподаването за жителите на Кърджали, Момчилград и 33 села. Работниците от Кремиковци отново протестираха заради неизплатени заплати и пари за храна. Кметът на София Бойко Борисов уволни началника на инспектората Гален Ганчев. Проектът за Конституция на Косово беше качен в интернет. Българското национално радио е сред учредителите на започващото този откриха следи от град в Перу, съществувал преди 5000 години. Сега, в началото на бюлетината. На нормени стойности на